Младежи от Перник се учиха как функционира пазарът на труда у нас. Обучението им бе организирано от Младежкия информационно-консултантски център в Перник. Това е поредното обучение, финансирано от Национален център Европейски младежки програми и инициативи по национална програма за младежта. Участниците бяха на възраст между 17 и 23 години, а за да се включат са писали есе на тема «В какво искам да успея». Лектор бе Александър Кръстанов, консултант в модул кариерно ориентиране към Младежки информационно-консултантски център Перник. По време на обучението бяха представени 3 презентации, които бяха на различни теми. Едната от тях беше как да се ориентират младите хора на пазара на труда. Другата тема беше кои са посредниците и как въобще влияят на цялата ситуация, която в момента в България, както и видовете заетост и практическите умения, разбира се, които се случиха на края на обучението. По време на обучението младежите влязоха в ролята на различни професионалисти и трябваше да се явят на интервю за работа, където им се разясняваха възможностите как да бъдат по-успешни при кандидатстване за работа. Целта на обучението бе да разясни на младежите защо е важен пазарът на труда, кои са основните участници в него, кои са посредниците и как му влияят, разясниха от консултантския център. Младежите са разбрали какви са видовете заетост, но и са придобили практически умения, като изграждане на план, как да разберат правилната професия за себе си и да оценят как да стигнат до желаното работно място.